Добър вечер на всички! Споделям една важна инструкция, за да посилите вашите силни страни. И това е едно много кратко упражнение, за да пазим нашия фокус на внимание върху нашите победи и нашите силни страни. И какво трябва да направим? Трябва да си направим един лист или в умствено, или най-добре да си го напишеме на всички наши постижения, дори може да включим всички наши обучения, които сме преминали и дипломи. И всички наши постижения, просто да ги отпразнуваме, да ги отбележиме, да се върнем към моменти, в които ние много добре сме се справили с нещо и сме били много щастливи. Например, реализирали сте ваша мечта на почивка или пътуване някъде. Това е един уникален успех за вас. Или, например, изкарали сте някой курс успешно, завършили сте курса успешно, дали са ви диплома. Друго може да бъде успешно сте провели някакво онлайн обучение, независимо дали е платено или безплатно. Всички ваши позитиви по този начин държиме фокуса на внимание, защото фокусът на внимание винаги се насочва върху нещата, които ние искаме като краен резултат и никога не към нещата, които ние не желаем. Също така и нашите думи, така че е много важно да пазим нашия фокус на внимание към това, което ни зарежда, ни прави щастливи и всъщност ни помага, за да може да усилим нашите позитивни, прекрасни качества.